Здравейте, приятели на Холистичен център Баланс и на мен Петя Пенева. Днес ще ви запозная с историята на Вили, на една жена, която от стресова ситуация си отключва състояние на тремор, на нервно пренапрежение, на безсъние, на състояние, в което не може дори да работи, защото огромната умора от това безсъние и въобще цялата ситуация я правят неактивна и в пълна невъзможност дори да работи. Тази жена попадна при мен благодарение на друга нейна колежка и двете се познаваме, всъщност и трите се познаваме отпреди, но фактически идеята дойде от трети човек, така че не дейте да игнорирате съветите на хората, защото понякога тези съвети наистина могат да бъдат безценни. Тъй като Вили не искаше да прибягва до таблетки, разни успокоителни, защото това е метода на лечение на тези състояния, успокоителни таблетки, които до някаква степен започват човек да се пристрастява към тях в един определен момент. И тя така изпитваше доста силно притеснение от това да започне таблетки. И затова искаше да работим с рейки. Когато дойде при мене, цялото и тяло се трепереше, когато говореше. Беше в изключително остра фаза на това цялото състояние, в което ви говоря. Легна на маса, започна да й подавам рейки, имаше едно леко успокоение, в същото време в един момент отново всичко това се връщаше и усетих, че трябва да се направи още нещо, защото само рейки са твърде нежни, твърде внимателни, тази енергия е много такава, много лежерна, много бавна, спокойна и нежна. Случая беше доста остър. И привключих докато подавах рейки, започнах да правя едни визуализации, да я помагам да правя визуализации, но ефекта беше същия. И вече, когато започнах да работя с сърдечна чакра, с рейки, разбрах, че и още нещо трябва да вкарам. И затова започнах хипноза, без въобще да усети, тя влезе в изключително дълбок транс. Всичко се успокои точно за секунди. Разберете, както лесно се наранява психиката, така и лесно се оправя. Така че просто когато напипаш правилният импулс, правилната жилка, нещата се случват бързо. И тогава тя също тази вечер спа много добре. 3 нощи не беше спала, доколкото си спомням. Тя ще добавя, ако има нещо тук, което съм пропуснала. И горе-долу ситуацията за 8 сесии се стабилизира. Може, ако виждате хора покрай вас, които са със същата симптоматика, просто споделете това видео, защото ще им е полезно. Да се докоснат и до нещо различно, защото таблетките не винаги са най-оптималният вариант. Да, ние с Вили всъщност комбинирахме една четвърт от някаква таблетка, си спомням. Но с течение на времето и с работата ни спря таблетките. Също така насочих да използва и хомеопатия. Тук идеята е да направим една синергична връзка между много методики, защото тя беше наистина фазата, в която беше изключително остра. Такова нещо не ми се беше случило до онзи момент. Което наистина това състояние ме притесни. Но видях, че се овладява с хипноза, защото тя просто разкошен човек, който влиза в много, много дълбок транс и веднага в този транс може да облегчи състоянието си.
По-нататък направихме тестове с нея за трансовото състояние, в което влиза. Изключително дълбоко е, което на нея е добър вариант и за други, не дай си Боже, такива ситуации. Така че знаем вече как да работим с нея. Това искам да ви кажа, че човек справи ли се сам, защото аз подпомагам човек да се справи, а човека сам се справя. Но човек справи ли се сам веднъж, знаейки пътя, вече следващия път не е толкова страшно, защото винаги може да се случи в живота на човек такова нещо. Винаги, винаги, винаги. Никой не е застрахован, нито аз, нито никой. Сега тук голяма роля изигра нейното желание за справяне с този проблем. Почнахме да разговаряме, тъй като беше намерила някакви книги, дали да вземе тази, онази. Имаше едно огромно желание да се справи. И тя успя. Просто успя с моя подкрепа. Това е. Нищо повече не съм правила от това да я подкрепя, да я засиля вярата в това, че може да се справи. Нали, съответно практиките, които правихме, изключително много повлияха, но самата тя се справи. Тук се дава и отговор, защо имам един-два случая, в които не можах да подействам така, толкова колкото аз исках. Защото когато нямаш старание от другата страна, няма да се получи. И това вече ми е пределно ясно и аз съм си научила урока. Защото както всеки един човек, аз също си вземам своите уроци от живота, от събитията, от клиентите. Всъщност, както аз давам практики, давам познания и лайф коуч съвети разни. Само съвети, без препоръки. Всичките методи, които предлагам, но в същото време аз отсреща имам също един обучителен процес. Как човек реагира, кое е правилно за определен случай, кое не е добър вариант, или кое трябва да се комбинира, или кое е само достатъчно само по себе си. Така че и аз уча от тези хора, от всички вас. Аз ще помоля Вили, да бъде така добра да напише няколко реда, за да се види, че това е случай от истинския живот. Нищо страшно няма в това, което се е случило, като събитие, като отключващ фактор, като острота на проблемацията. Просто трябва да се вземат адекватни мерки във време. Друго какво бих добавила? Да, 8 сесии направих с нея. По-нататък работихме с пилатес. Въобще резултатите, които получихме, бяха на макс. И така, това е от този случай. Очаквам на Вили обратната връзка. Тя е един невероятно готин човек, много сърдечен, много откровен, много енергия, много сила има в нея. Въпреки, че основно се вижда един нежен човек, но за този параван има изключително много сила. Аз си пожелавам да вярва в собствените способности и да знае, че ще се справи. Независимо какво и що е пред нея, тя има толкова много хъс, амбиция, воля, сила, че не знам дали самата тя го осъзнава. И така, успех на Вили и живот и здраве. Надявам се да се виждаме само по хубави поводи, хубави практики, гонг терапии. Това е нещо поддържащо, нещо радващо духа, душата. Разбира се и тялото, защото звуковата терапия, знаете, човек е 72% вода, няма как да не му въздейства. Така че от тук насетне можем да правим единствено такива поддържащи, повдигащи духа терапии, които да я поддържат на висока вибрация.
И така, обичам ви много всички. Пожелавам ви един прекрасен, лъчезарен, усмихнат, божествен ден. Чао и до скоро. Чао.